Здравейте, приятели! Добре дошли в моя YouTube канал. Днес за вас ще направя руца от тиквички. Ако искате да научите точния начин на приготвяне, изгледайте видеото до край. Това са продуктите: кайма, нарязани чушки, зехтин, малко доматен сос, подправки: чубрица, малко връхчета от копър, кимьон, солчица, яйчице, пресен магданоз, зелен лук и тиквички. Слагам яйцето, след това слагам подправките и доматеното сосче. И си добавям нарязаните чушки, лук и магданоз. Омесената кайма оставям да престои за известно време, докато се нарежат тиквичките на ленти. Използвах белачка за зеленчуци и си нарезах тиквичките на ленти. Взимам си една лентичка, взимам си от каймата и разстилам върху лентичката. Не слагам до края, за да не излезе плънката. След което навивам на руце. И завършваме с горчица и зехтин. И така слагаме ги в фурната на 180 градуса. Приятели, нашите руца от тиквички са готови. Ако ви е харесала рецептата, споделете я с ваши приятели. Абонирайте се за YouTube канала. Очаквайте нови интересни рецепти.